Добър ден на всички наши клиенти. Днес ще презентираме Nike Air Max Plus, класиката на Nike. Как се разпознава този модел, когато е купен от магазин и когато не е купен от магазин. Говориме като форуми, както е OLX, страници в България и така нататък. Как да го разпознавате? Първо, самата мрежа, тук отгоре, самата материя, виждате, мрежата е по-широка, като на дупки. Докато тази, която е репликата, тя е много по-ситна мрежа. Тук ще видите, че няма такова разстояние от едната част до другата. На всеки един детайл на мрежата. Това е първата разлика, която може да видите. Втората, която гледате, вече съм ви казвал многократно, купените от магазин, винаги в лявата част на стелката има тази лепенка. Другото, което гледате на този модел, не знам дали от тази светлина ще видите добре, но мисля, че се вижда. Тук виждате ли как е синьо, с син оттенък. При репликите, по-скоро маратонките, които не са закупени от магазин, тук виждате тази част, там е прозрачна, черна. Това е третата разлика, която гледате. И четвъртата, която е най-важната част на маратонката, връщате на подметката. Най-лесно се разпознава последния начин. При оригиналната, както виждате, първата лента е черна, последната също е черна. При репликите обикновено или тази ще бъде черна, тази няма да бъде черна. Или всички са ето такива. Сиви, в сиви цветове и 4-5 ленти. Също така може да наблегнете и да погледнете тази част, този детайл тук. При тези закупените от магазин, виждате колко са перфектни тези извивки на линиите. При самите реплики, фалшивите обувки, така и добри качества и лоши качества, тази част е доста по-дебела и доста по-криво стои. Както тази, както и тази. Тук също има разминаване в самия цвят отдолу. Не ги напасват като хората перфектно. Общо взето, това са главните разлики. Много хора си мислят, че първо трябва да видят етикета, но по етикет дори най-добрите реплики правят етикетите абсолютно не същи вече. Така че не се гледа по етикет само. И през етикет много по-трудно може да разберете, отколкото разликите, които ви дават. Бъдете здрави и всичко добро. Надявам се клипа, който направихме, да ви е бил полезен.